तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई दिल करे चाहते की आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще се занимаваме с езотерична хомеопатия и ще чистим нашите блокажи, негативни убеждения, внушения и негативни програми, които ни пречат да бъдем щастливи в живота и в любовта. Първо ще се изчистваме от различни травми, които сме преживяли и които се крият в нашето подсъзнание и са нашите спирачки към успеха. Я да видим първо какви блокажи и какви негативни събития и травми имаме, които ни пречат да бъдем щастливи в любовта. Атака, длъжен, твърд, жесток, груб, унижение, да получаваш, да участваш. Т.е. доколкото виждаме тук, какво виждаме? Че имаме проблеми с това, че смятаме, че сме длъжни, когато имаме взаимоотношения в любовта, смятаме, че сме длъжни или да получаваме, или да не получаваме. И също така за повечето от вас връзката в любовта е някакво бреме, някакво обязателство. Тук има даже нещо неосъзнато, което ще видим какво е. Заплаха и нарушение. Така, да видим какво е проистичало тук, какви травми имаме. Съответно това ще бъде изцеление на родово, емоционално, на всякакво ниво. Като ще се чистят травми от минали животи, така активираме. Така. И се показва, че имали сте като малки много строго възпитание и са ви ограничавали изключително много. И когато сте се прибирали, например, късно или сте закъснявали, доста са ви се карали и оттам имате травма, че имате ли семейство, ще имате ограничаване на свободата. Също така сте преживели различни травми, които са свързани по ваши празници. Аз тук, например, мога да ви кажа какво се е случило, например, но с мен. Тъй като моя баща го убих, когато бях мъничка и съответно на всички празници, на рожден ден, на Коледа, на Нова година, когато бях мъничка и питах къде е тати, защо го няма на празника, и на мен ми казваха, защото баща ти е умрял. Няма го, баща ти е умрял. Нали? Това роднините са се опитвали да ми го обяснат. Аз до такава степен бях един вид, си бях набила в главата, че нямам баща, че един път дори изложих майка ми. Нали знаете как в различни ситуации преди имаш и такива досадни въпроси, как си казваш, там една лелечка ме разпитваше, как си казва майка ти, как си казва баща ти, кой слушаш повече, нали ги знаете тия досадните въпроси. До такава степен ми беше набито в главата, че на мой празник идва само човек, който не идва човек, само такъв човек, който ми е близък и държа да присъства на мой празник, не идва такъв човек, само ако е умрял. И чак тя ме питаше, майка ти как се казва, баща ти, и аз си съобщих, аз баща нямам.
И тя, ма как така, всички деца имат бащи, аз, нали, ама аз пък нямам. И тази жена, нали, така погледна майка ми, се едно, нали, някаква, където има извънбрачно дете, майка ми, нали, подскочи, почна, ма как да нямаш баща, имаш, ама той е умрял. И, нали, оная жена отпусна погледа, димек, нали, майка ми не е някаква там изпаднала. Та, нали, имате тук травма в къщи, някаква, където или не са ви уважавали празниците, или не са ви давали пари за тези празници, или сте нямали, или са имали пари, но не са ви ги давали, защото са смятали, че това са глупости, примерно да си харчат някакви пари за някакъв празник. Тук е имало атака спрямо вашите празници. И съответно тук се поражда такава чувствителност, в която изпитвате изключителна нужда да получавате внимание точно на различни празници, които имате. И когато не получите това внимание, вас ви избива на агресия, на атака, на мъка. И смятате, че съответно другия човек не ви уважава. Също така, като малки, много строго са ви възпитавали, сте били винаги като на парад и не сте могли да се изразявате чувствата и непрекъснато са ви стягали. И когато не сте слушали, са ви обръщали гръб и са ви наказвали с пренебрежение вашите близки. Жестокост. Преживявали сте жестокост навсякъде навън и вие самите смятате, че света, в който живеем, е жесток. Това е произтекло още като програма от майка ви. И тук ви е внушено, че любовта е нещо тежко, за тази любов трябва много да се работи, всичко е, едва ли не жената е като магаре, като слугиня, или мъжа, когато се ожени, ще стане като магаре, всичко е много тежко и съответно, нали, като се сглобят картите, има убеждение, че ще се наруши свободата и човек едва ли не, когато влезе в любовни отношения, той е загубил живота си и едва ли не живота му е свършил. Също така сте преживели жестоко обращение към своята сексуалност и доста са ви бичували поради тази причина. Това е когато семейството е много пуританско и, например, ви се правят забележки за приятелите, за интереса към противоположния пол. Тук сте преживяли доста насилие, а може и наказание. Например, хванали сте си гадже и са ви разделили с него, защото не можете да въртите любов на тази възраст, например, или сте били с партньор, който вашето семейство не е одобрило и са ви разделили, или вас не са ви одобрили от другата страна, нали, на вашия партньор, родителите. Преживели сте тук жестока насилствена раздяла някаква или травма на отхвърляне. Така, да получаваш, това е смърт, едва ли не. Не умеете въобще да получавате. Това се е случвало, защото в къщи нищо не са ви давали и са ви възпитавали по много строг начин. Едва ли не, ако, например, искаш нещо от противоположния пол, едва ли не си пропаднала, че си комерциална, алчна. Също така да получаваш, също така се е смятало за смешно и вас са ви учили единствено да се раздавате и да заслужвате любов и внимание. Така. Също така тук може да има подигравки, че, например, когато сте давали нещо за другия, са ви казвали, че вие, когато сте получавали по-точно нещо от други, са ви се подигравали едва ли не, че сте жалки, че сте умрели, толкова ли си умряла, например, от глад, че ще ти плащат сметката, например. Или толкова ли си закъсала, че ще чакаш да ти купи
твоя партньор да ти купи примерно обувки или нещо такова, нали, такива в тази насока. Длъжен да прислужва, длъжен да угажда на другите, длъжен да заслужва одобрението на другите, иначе човек ще бъде отхвърлен. Т.е. нали, възпитавали са ви така, че ако не спазвате правилата, едва ли не, абсолютно ще бъдете отхвърлени. Дори в къщи са ви отхвърлили за това, което сте. Също така тук се вижда, че в детството имате травма, която е от някакъв доктор. И съответно прекалено строго са ви възпитавали и са ви налагали чужди желания и много от вас живеят в състояние, в което реално не знаят дали в момента спазват собствените си желания, върват от своето сърце или просто родителските желания. Например, длъжна си да се ожениш, на колко си години, няма ли да се ожениш, много избираш, длъжна си на тия години да имаш деца и прочие. А когато човек вътрешно се чувства длъжен, не е готов, то изпитва ужас, нали? Защото това е насилство и принуждение. Унижение, били сте унижавани сексуално, били сте унижавани и е имало лошо отношение от страна на вашите родители към вашата сексуалност. Тук при някои има такова нещо, че родителят е бил изключително жесток и унижавал майката. И оттам, ако сте жена, привличате такива партньори, които да ви унижават и да ви тормозят. Ако сте мъж, вие като вашия баща унижавате и презирате жените. Да, тук се показва, че нали, проблемите с насилието и лошото отношение и търпението на тежки насилствени болезнени отношения се коренят в родителите, от майката и от бащата идват. И също така от ниското самочувствие, че не сте достатъчно красиви, не сте достатъчно добри, за да бъдете обичани. Да участваш, това е болка. Всеки път, когато сте подхождали към свой любим човек, сте получавали болка. Били сте много често отхвърляни и грубо са ви унижавали, отхвърляли в любовта. Вие възпитани сте, че ако не участвате, не сте активни достатъчно в отношенията, то вас ще ви зарежат. И съответно, когато вие влизате в отношения с друг човек, вие сте като на състезание, склонни сте да се състезавате с други, с конкуренти, да се борите за партньор, да доказвате и да се стараете непрекъснато, че заслужавате любов, защото ви е страх, че иначе ще ви изоставят. И това води до прекалено активност, поставяне на партньора на пиедестал и съответно до болезнено отхвърляне после. Тук се показва, че несъзнателно сте преживели някакъв уплах и страх. Може като малки някой да ви е оплашил, може като големи, може да сте имали някакво нападение от сексуален характер. Да, има тук страх от обвързване, страх от любовта, страх от насилие, страх от страдание. И много от вас са преживели, може би, сексуално нападение или сексуално насилие. И оттам има страх от близост и интимност. Да, показва се, че сте имали такова нещо. Заплаха, страх ви да се потопите в чувствата си, страх ви, че когато се влюбите, ще страдате и изпадате в емоционални зависимости. За вас любовта е просто опасност. И поради тази причина ви е трудно да вървите напред. И
опитвате се да контролирате абсолютно всичко и да го държите под контрол и слагате всичко в рамки и правила. И ако това излезе и ако поведението на вашия партньор излезе извън правилата, за вас това е драма. И това води до разруха на отношенията, защото вашия страх и контрол върху другия човек разрушава отношенията. Също така сте попадали на такива партньори, които са ви използвали и сте кълвали като шаран на кукичката, нали? И един вид сте се опарили един вид от предишен опит и сега в момента изпитвате ужас да не ви се повтори ситуацията. И тук нарушаването на правилата ви е дошло още от училище, да не бъдете такива каквито сте. Например, нарушаване на правилата идва, че примерно едно време си имаше правила, в които жената си седи скромно и чака мъжа да действа. Много момичета, включително и аз бях от тези, където няма да съм кацички, защо пък момичето да не действа и прочее. Давай, аз съм си завоевателка и ще си имам който си искам и аз си хващам мъжете и аз ги изхвърлям, когато ми скимне. Нали? Такава програма може да има при вас. Защо пък, нали, да се спазват правилата, такива каквито са ги сложили. Съответно, в последствие виждаме, че природата не случайно нашите предци са спазвали законите на природата, защото нарушаването на тези закони води до различни неприятни последствия. Тук, нали, сме нарушавали и това, което е в къщи, правилата в къщи. Правили сме си каквото искаме и съответно тук много от вас не са си посвинили да останат сами, когато са били в отношения, които не са хубави и после се е получила травмата, че вие непрекъснато по някакъв начин нарушавате правилата и оставате сами. А това нарушаване на правилата идва от детството и от голямото осъждане на другите. Тоест един вид, тук се получава така, че един вид сте нарушили правилата и всички са скочили срещу вас и са ви наказали. И вие се страхувате да рискувате, за да не попаднете отново в същата грешка, да не сте публично унижени или прочее. Тук в последния вариант публично унижение може да има. Когато сте направили нещо или сте се забъркали с човек, когото обществото не е одобрило и после вие сте пострадали от това, че сте били с този човек, защото ви се е развалило, например, името. И ви е повлияло негативно в бъдещите връзки, в които сте имали. Това доста сериозно ви е травмирало. Какви ситуации сте преживели неприятни в любовта, за да ги изцелим? Между другото, благодаря на всички, които ми изпратихте ръчните изработки на гривните. Нося си ги с удоволствие. Естествено ги нося за защита по време на ритуалите, тъй като когато се работи с негативна енергия, е много важно да има човек добра защита. Какви неприятни ситуации сте преживели в любовта? Дундуркали сте мъж и сте влизали в ролята на майка му, или сте били ако сте мъж, сте били с такива жени, които са ви дундуркали. Също така, тук има много властна майка, която продължава, нали, при жените е сблъсък с майката на партньора, която той е голям, а тя продължава да му се меси в живота и да се отнася към него като към малко момченце. Ако сте мъж, имате такава майка или попадате на такива партньорки. Съответно, тук се показва, че се учите
как да интригувате мъжете. До сега не сте умели да интригувате противоположния пол. Нямали сте граници по пътя на страданието, се учите как да поставяте своите граници, защото вече не издържате и дори прекалено настрани не допускате никой до себе си и не умеете да показвате на партньора или на човека, който се интересува от вас, своите чувства, защото ви е страх да не злоупотреби. Имате страх, че ще останете сами. Показва се по принцип, че тук ви е предал човек, който първоначално е бил много сериозен към вас и после ви е предал и вие сте рухнали и все още сте в състояние, в което не можете да повярвате, че отново може да имате хубави отношения. Показва се, че изключително много са ви критикували, са ви се карали като малки. И като цяло имате негативни убеждения за любовта и не знаете как да имате хармонични и топли взаимоотношения. Много време сте изгубили да чакате хора, които в крайна сметка не сте дочакали и вече сте разочаровани. Много от вас смятате, че времето им е изтекло. Много от вас са преживели такива травми, че вече са направо за психотерапия. Много нещастие в любовта. Тук са били предавани от другите хора, от приятели, от общество, които са се подигравали, намесвали или навреждали на връзката. Също така много от вас не могат да бъдат щастливи в любовта, защото са се нагърбили да се грижат за своите родители и прикаляват с тази грижа. И примерно грижата към родители или бившо семейство, братя, сестри, роднини, грижа за трето лице нарушава възможността да имате семейно щастие, изпадате в зависими отношения. Да, и прекалено много се обсебвате от партньора си. Не умеете правилно да комуникирате с партньора и се борите да го задържите. Липсва ви самодостатъчност и свои хобита и способността да можете да прекарвате времето си сама или сам. И вашата задача е да се научите да бъдете такъв цялостен човек, който да си има свой живот и свои хобита. Нормалните отношения между мъжа и жената изглеждат по последния начин. Всеки един от партньорите си живее живота, в смисъл има си приятели, има си работа, занимава се през деня със своите си неща и достатъчно вечер да се види със своя любим човек, да изкара час-два с него и то такива пълноценни и да ни изтерясва от това, че нон-стоп не му се обясняват в любов, нон-стоп не са заедно и прочее. Даже когато за нормалната жена, например, или за нормалния мъж, когато партньора, но това е повече за жената, защото мъжете не са толкова склонни да се обсебват от партньорката си. Много малко мъже се обсебват, затова говорим предимно за жените. За нормалната жена, когато нейният любим и каже, че ще бъде зает и няма да се виждат 10 дена или отива в командировка някъде, тя не си вика: о Боже Господи, как ще живее без него и как така отива някъде, защо аз не съм с него и прочее. Тя си вика: юху, сега ще се видя с Мимито, сега ще ида да се видя с Петя, после ще хода на купон, след това не знам си какво ще направя, юху, свобода. Това си мисли нормалната жена. А тази, която е в болни отношения и се намира в зависимости, за нея това е драма, шок и ужас. Че примерно той не се обадил 2 дена или че той отишъл някъде и ни е взел и прочие. Дори да са в семейство. Примерно, претенциите са такива: той се щрака на компютъра, той не ми обръща достатъчно внимание, той не ми се обяснява нон-стоп в любов, той не ми демонстрира нон-стоп колко ме желае, значи той ми е
значи аз съм му мръзнала и загубил интерес към мен. Това са зависими болни отношения. И когато изпадате в такива кризи, вашето щастие зависи от поведението, държанието или действията на вашия партньор и ги възприемате болезнено, то означава, че вие сте в болни отношения, трябва да се работи, да се изцеляват детски травми, да се работи върху разширяването на вашия живот, за да може вие да не страдате вече и да не влизате в такива зависимости. Също така, когато човек е в зависими отношения и най-често, когато изпада човек в зависими отношения или е склонен към тях, привлича партньори, които са манипулатори и те издевателстват върху вас, за да може да се чувстват значими и обичани. И тук време е дошло да намерите покой, вътрешна цялостност, мир със себе си и да се научите да не ревнувате и да не контролирате другия човек, да не го дебнете и да не го подозирате в всякакви подли неща. Нормалната жена или нормалния мъж има доверие на своя човек и съответно, ако вече се случи това нещо, не се занимава с това, ще се дебнем и ще си хванем, а просто слага хикс и приключва тези отношения. Така че няма смисъл да си хабите и да страдате, да дебнете и да си притеснявате, докато това нещо като изневяра или някакво друго предателство не станат факт и вие не боравите вече с доказателства и факти. До тогава е безсмислено да си разваляте щастието и нервите. И съответно в връзките, не умеете във връзките нито вие, нито вашия партньор да бъдете искрени и честни и се използват различни манипулации. Също така влизате в отношения с партньори, които са недорасли и разрешават на други хора да им се бъркат, или вашите родители се бъркат, или родителите на партньора, и също така сте склонни да влизате в отношения с партньори с вредни навици, които са използвачи и търти. Е важно да се научите да бъдете цялостни, да си живеете живота и да си имате хобито, това, за което говорихме. Благодарим! Правя го на дозички, за да не предизвикаме прекалено голяма криза при изчистването и изцелението, тъй като емоционалният негатив излиза много неприятно. Я да видим какви негативни убеждения имате за любовта. Мъжете обичат глупавите и безпомощни жени. Явно на мен не ми е писано да бъда щастлива. Аз не започвам отношения, защото се притеснявам, че ще бъдат неуспешни отново. Аз съм длъжна да слушам мъжа си, да му изпълнявам всичките заповеди, каквото и да се случва. Аз вече не съм на тая възраст, че да въртя любов или да имам отношения. Или да си позволявам любов, секс и прочее. Аз съм длъжна да угаждам на мъжете. Женщина без мъж не е жена. Жената без мъж не е жена. Понеже са на руски и поради тази причина малко се бъркам. В очите на мъжа, който харесвам, съм длъжна да бъда идеална във всичко. Трябва да изглеждам идеално в неговите очи и да бъда най-най-най. Секс, това е мръсно и срамно, табу. Всички мъже са боклуци. Мъжа трябва първо да го догониш, да го хванеш и да го задържиш. Любов, това е мъка, болка и страдание. На мен непрекъснато ми се падат все неправилни мъже, все смутаняци. Моят минал опит
говори за това, че нищо хубаво няма да ми се получи в любовта. Аз сама отблъсквам тези, които ми харесват. Любовта се случва само един път в живота. Страхувам се от сериозни отношения с противоположния пол. Нали, това да си го слагат мъжете наобратно. На никой не можеш да вярваш. Аз се стеснявам от мъжете или от жените. Мъжа или жената и неговите или нейните интереси за мен са на първо място. Не вярвам, че мен може някой да ме обича. Развод, това е позор. Ако бъда себе си, никой няма да ме заобича, никой няма да ме хареса. За мъжете, децата и семейството това е товар. В семейството жената носи всичко на себе си. Опъва Аврам Каиша. Аз не уважавам мъжете, не уважавам жените. Нормален партньор не се намира. Настоящи мъже, истински мъже не са останали, няма. Аз се срамувам от своето тяло. Работата и личните отношения се конкурират в моя живот. Моята майка е била нещастна в любовта, мен ме чака същото. Моята сила и моите способности и моят потенциал плашат мъжете. Семейство, деца, дом, това е прекалено голяма отговорност за мен. Ако жената може всичко сама, то на нея не е нужен мъж. Семейство, деца, дом, това е прекалено скучно и досадно. Нямам време за личен живот. На мен ми е скъпа моята свобода и независимост. Истинският мъж е длъжен да бъде силен, твърд и доминантен. Появата на деца в семейството, това е края на веселия и свободен живот. На мен ми е изключително сложно да спра своя избор на един партньор. Аз съм и по-умна и по-силна от всеки мъж. На никой нищо не съм длъжна. Каквото и да правя, го правя жертвено и в името на любовта. Не искам да виждам всеки ден едно и също лице, като партньор. Мъжете обичат толкова само кучки. Мъжете и жените трудно се разбират един друг и не могат да се разбират. С мъжете или с жените по-добре да не се свързвам. Мъжът е длъжен, жената е длъжна. Презирам слабите мъже. Мъжете и жените трудно могат да живеят заедно. Мъжете не умеят да обичат, жените не умеят да обичат. На мъжа не можеш да вярваш, трябва да разчиташ само на себе си. Или на жената не можеш да вярваш, трябва да разчиташ само на себе си. Ако мъжа изкарва по-малко пари от мен, значи не е мъж. Щастливи семейства не съществуват. Не искам да завися от никого. Мъжете са опасни и агресивни, жените са опасни и агресивни. Дългите и красиви отношения не съществуват. От мъжете или от жените само едни проблеми.
Живот без мъж или живот без жена е непълноценен живот. Аз придавам на мъжете прекалено голямо значение в своя живот или на мъжа си прекалено значение. Аз осъждам и съжалявам самотните жени или самотните хора. Верни мъже в природата не съществуват, както и верни жени. Нали? Това са убеждения. На мъжете не им пука за чувствата на жените, както и на жените не им пука за чувствата на мъжете. На всички мъже им е нужно само едно, т.е. секс, или на всички жени им е нужно само едно, т.е. пари. Мъжа не е длъжен да ми дава нищо или да ми осигурява нещо, или жената. Нали? Трябва да има равнозначни отношения. Мъжа, това е животно. Длъжна съм да бъда такава, каквато мъжа иска да ме вижда. И докато не срещна своята половинка, аз съм непълноценна. След като нямам партньор, значи не мога да бъда щастлива. И тук положителните, да заменим негативните утвърждения и убеждения с позитивни. Дългите, красиви отношения правят моя живот по-красив. Уважавам мислите и чувствата на другия човек. Семейството дава чувство за безопасност, топлина и грижа. Аз израствам и се развивам в отношенията. Моят партньор има право на свои слабости и недостатъци. Аз приемам своя партньор такъв какъвто е. Мъжа може да бъде богат и успешен и аз ще поспособствам за това. Брак, това е взаимоизгодно сътрудничество, основано на любов и уважение. Семейството, децата и дома ми помагат да живея пълноценен живот. Аз виждам много достоинства в своя партньор и често му ги казвам и го хваля. Правя му комплименти. Всеки ден аз откривам своя партньор, приоткривам своя партньор отново. Аз съм благодарна на своя партньор за всичко, което той прави за мен. Аз обичам и ценя себе си във всички мои проявления. Аз умея да бъда щастлива и да се деля своето щастие с партньора, както и да деля всичко, което имам със своя партньор. Аз съм благодарна на своите бивши партньори за уроците, които са ми преподали. Аз позволявам на себе си да преживявам ярки емоции и чувства. Моят минал опит е моето богатство. Той ме е надарил с мъдрост. Любов, това е движение в едно направление. Аз съм достойна за любов и уважение. Аз леко и уверено реализирам своите сексуални фантазии. В хармоничните отношения всеки може да бъде себе си. Аз обичам и уважавам мъжете, аз обичам и уважавам жените. Аз обичам своето тяло и се наслаждавам на своята сексуалност. Моята работа не пречи на моят личен живот. Възрастта не е пречка за любовта. Аз изграждам здрави и хармонични отношения. Мъжа и жената са способни един чрез друг да бъдат щастливи. Аз разкривам своята женственост във всичките посоки. Любовта започва с мен самата. Аз дарявам своя партньор със своята топлина и нежност и любов. Аз съм пълноценна личност, независимо от него и независимо от това имам ли или нямам партньор. Аз свободно изразявам своите чувства. Аз свободно
изразявам своята заинтересованост към човека, който ме интересува и своите чувства към него. Около мен има страшно много достойни жени и достойни мъже. Аз виждам около себе си много примери за щастливи семейства. Любовта укрилява и дава сила. Любовта окръжава мен и ме изпълва с радост, изпълва целия ми живот. И аз мога да бъда щастлива както с партньор, така и без партньор. И колкото повече обичам себе си, толкова повече обичам другите хора. Негативното отношение, какви травми сме получили, какви травми пречат да имаме успех в финансите. Жени, да даваш, това за мъже. Мъжете, които не могат да се харчат за жени, нямат пари. Гняв, отвращение, длъжен, болка. Чудесен, хомосексуалност и опасност. Така, какви са мислите, негативните травми с думата жена? Тоест, тук сте получили удар в гърба, предателство в парите. Може, ако сте мъж, да ви е предала жена и да ви е използвала само заради пари. И вас ви е хванало страх да бъдете успешни, за да не ви използват повече жените за пари. И искате да ви харесват заради вас самите. Когато става въпрос за жена, тук се показва, че жената също е била предадена от мъж и също я е страх и използвана за пари и я е страх да бъде богата и успешна. И смята, че ако има пари, няма да е щастлива пък в любовта. И това е нещо, което ви вкарва в ъгъла. И също така има негативно отношение към парите, защото примерно във вашето семейство, примерно или жената е командвала и е ограничавала мъжа, или обратното. Тоест, нали, жената не може да изкарва пари, защото преди мъжа е правил това нещо. И жената не може да бъде успешна също така. Такива убеждения. Да даваш. Нали, ако имаш пари, ще ги даваш за лекарства, виждате ли? Парите се дават след много труд и тежка работа. Също така сте заслужвали любов с пари. Били сте като на състезание и сте получили тук проблем от интимен характер. Един вид, ако нямате пари, не сте достойни. Гняв от родители за пари, има тук предаден. Много са ви се карали като малки, като сте правили грешки или сте щупвали нещо, ви се натяквало, че това нещо струва пари. Също така може да сте преживяли някаква трагедия, обир, нещастие, пожар, нещо се е случило и сте загубили пари и рязко сте станали бедни. Може би са ви зарязвали заради пари или сте се разделяли с някой заради пари, рухвали са отношения за пари, или във вашето семейство се случвали такива неприятни неща, заради които ви имате гняв към парите и смятате, че парите са зло. Отвращение към парите имате. Смятате, че парите са бич, че са нещастие. Това ви е дошло от родителите. Може би ваши родители са
попадали в капан на парите или са имали дългове или нещо се е случило. Например, моят баща са го убили заради пари. И аз много дълго отработвах това нещо. И също така, тук един вид сте били... Един вид са ви... Или сте попадали на хора, които сексуално са били за вас за пари, или са ви обвинявали едва ли не, че се продавате за пари. Или че ходите с мъж заради пари. Или някой ви обвинявал, че вие сте с него заради пари. Длъжен, тук всичко ви е като да ви е под контрол, прекалено много ограничения и правила имате и прекалено много страх. Винаги сте като на парад, винаги се интересувате какво ще кажат хората и следите всички сметки, които всяка стотинка, която харчите, също така и си поставяте ограничения как да изкарвате парите, защото ви е страх ви е да не ви обвинят в непристойно поведение за пари, че сте готови за всичко на пари. Като цяло, прекалено длъжни се чувствате, че трябва да изкарвате всичко, да плащате сметките на време, ще имате ли, ще нямате ли пари и това ви тежи. Когато непрекъснато говорите няма пари, длъжен съм да изкарам пари, тогава парите спират. Болка от парите. Тук се показва, че като цяло минали сте през бедност, минали сте през унижение, може би като сте минали през периоди, в които сте нямали пари за хляб, нямали сте пари за дрехи, подигравали са ви се, минали сте тежки времена, когато е нямало пари и оттам имате по принцип страх от бедност, а страха от бедност винаги блокира финансовите потоци, защото вие имате мисъл на беден човек и прекалено много икономисвате и мислите за пари и кътате пари за черни дни. Така, чудесен. Значи, смятате, че ако имате много пари, ще останете сам. Също така ви е страх, ако имате пари, да не ви измамят. Страх ви от крадци. Може да са ви ограбвали, да сте преживявали травма, когато сте имали нещо хубаво, някой ви го взе, може да сте преживели и нападение. И съответно смятате, че всичко хубаво, което може да се купи с пари, можете да го загубите и съответно парите това са враг. И можете да бъдете подложени на нападение, на насилие, могат да ви убият заради пари и прочее. Така. Да, тук се показва, че сте ставали жертва на нападение от хора заради вашето имущество. Също така тук ще има хора, които са с друга ориентация, хомосексуална, и те са се подложили на много мъки, на много операции, за да бъдат като всички останали. Също най-големия враг на богатството е когато се успокояваш, че всички са бедни и след като и комшиите и аз съм беден и цяла България, например, е бедна, значи е нормално да сме бедни. Опасност, да, имате тук негативни убеждения, че парите са опасност и че по честен път не могат да се изкарват пари. И нали, това убеждение идва от детството, като сте били малки, сте нямали пари, живеели сте бедно, много са ви ограничавали, карали са ви се за харчене на пари, осъждали са ви за харчене на пари. И основно това са били бабите и дядовците. Нали? Това са негативни програми, които са дошли от
детството. Между другото, по време на този разклад може да имате болки в главата, болки в слънчев сплит, болки в гърдите, както и изтръпване на ръце, крака или болки в различните части на тялото, защото излизат тези блокажи и емоции, които са се задържали. И така, негативните убеждения за парите. Даром нищо не се дава. Искам всичко сега и веднага. По-добре ефтино и сърдито. Да живееш като крал и да проиграеш така милион. От пари, от затвор. Ако имаш пари, затвора не ти мърда. На всички хора трябва да се помага. Аз съм свикнала или свикнала да доволствам с малко и само необходимото. Трябва да живееш според средствата си. Защо да се напрягам, като всичко давно е разграбено и поделено? Парите не са най-главното в живота. Срамно е да взимаш от хората пари. Пари много няма. Никога не съществуват много пари, парите никога не стигат. Съществен труд не можеш да изкараш пари. Парите се изкарват с много тежък труд. Срамно е да думаш за пари. За моята бедност са виновни всички други, но не и аз. Родители, началство, правителство. Срамно е да получаваш големи, високи, много пари, когато наоколо всички са бедни. За всичко трябва да плащаш. Парите развалят човека. По-добре е да бъдеш беден, но щастлив. За да имаш бизнес е необходимо да имаш огромен стартов капитал. Големите пари, големи проблеми. Парите трябва да се кътат за черни дни. 10 лева не са пари или 100 лева не са пари. Парите, това е нещо мръсно. Всичко са украли вече до нас. Да взимаш заем е срамно. Парите, това е понятие, което не е духовно. Парите винаги минават покрай мен, но не ме достигат. За да бъдеш богат, трябва да си жесток. Богатите хора нямат истински приятели. Такава ми е съдбата или така ми е писано. Парите, това са опасност. На мен са длъжни да ми осигурят хубав стандарт за живот. Всичките ми роднини са бедни и мен ме е срам да бъда по-богат от своите роднини. Богатите стават по-богати, бедните стават все по-бедни. На мен не ми е провървяло да се родя в тази страна или в това семейство. За да имаш пари, трябва да правиш това, което не ти харесва, или това, което е неправилно или незаконно. Даром нищо не идва, безплатно няма нищо. Аз съм беден, но горд човек. Аз не заслужавам да имам големи пари. С парите е трудно да имаш дело. Да имаш пари означава да нямаш щастие. По-добре да бъдеш беден, но честен. Все едно на мен нищо не ми се получава.
Парите при мен не се задържат, веднага ги харча или изтичат. За да стана богат, трябва да бъда алчен. Не искам да се напрягам заради пари. В нашата страна няма условия за да развиваме бизнес. Парите не се намират под пъти над път. Да получа пари означава да се нагърби с много задължения. В мен живее един лош човек, който харчи всичките мои пари и аз не мога да го контролирам. Страхувам се да не загубя пари и не искам да рискувам да загубя пари. Времето никога не стига. Тегля различни кредити. Да се бориш за пари е бездуховно, да изкарваш пари бездуховно. Никога няма да стана богат. Хората завиждат на чуждото богатство. Страхувам се от осъждането на близките, ако изкарвам много пари. Какво ще кажат нашите? Аз и така живея добре. Най-важното е да стига за да живеем, пък всичко друго не е останало. Да има за хляб. Най-важното е да има за хляб. Това, което лесно идва, лесно си тръгва, лесните пари много лесно се губят. И да смяташ и да не смяташ, все едно пари няма и няма да има. Парите се явяват първопричината на всички нещастия. За да събереш пари, трябва много да се ограничаваш и да не харчиш. Аз не мога да имам пари в свободно време едновременно. За да бъда богат, трябва да стана лицемер. Ако аз стана богат и успешен, цялото мое семейство ще се гордее с мен. Ако не успея да изкарам, ако не съм богат и успешен, няма да се гордеят с мен. Това е голям блокаж, когато си длъжен заради някой да станеш богат. След като не си от богато семейство, по-добре нищо не започва. Т.е. от бедняшко семе богаташи не се раждат. За да живееш достойно, трябва да теглиш много кредити, да влизаш в много дългове. Парите развращават и развалят човека. Кокошката кълве зранце по зранце и за това е сита. Защото зранце по зранце. Така. В света има пари за всички. Аз превръщам своите възможности в успех. Парите ми дават нови възможности за развитие. На мен ми се харесва когато има много пари. В света има много възможности. Всички пари, които харча, се връщат при мен в умножен обем. Аз приемам богатството и изобилието в своя живот. Парите идват при мен по всевъзможни пътища и начини. Парите идват при мен леко и свободно. Парите, това е нещо хубаво, обичам парите. Парите ми позволяват да върша добри дела. Парите ми дават свобода и независимост. Аз притежавам всички качества за достижение на успех. Богатството идва от думата Бог. Богатството е от Бога. Аз се намирам в финансовия поток. Аз празнувам всички свои достижения и ни се случват отново и отново. Аз благодаря на Вселената за това, че имам всичко. Парите лесно идват, когато се занимаваш с любимото дело. Аз винаги мога да получа всичко, което ми е необходимо и даже и повече. Моите таланти и способности ми помагат да правя пари. Аз приветствам финансовата свобода. Аз обичам парите и ги привличам към себе си.
Радостта, това е пътя към привлечението на пари. Аз си разрешавам да имам богатство и успех. Аз пускам успеха и благополучието в своя живот. Успеха, това е естественият изход на моето движение. Аз вярвам в себе си и в своите сили. Аз харча всички пари мъдро и за благи неща. Имам толкова пари, колкото мога да приема. Аз заслужавам всичко най-хубаво. Моето вътрешно ръководство ме води към процветание. Парите, това е сила, която искам да обладавам и да владея. Аз се радвам на всичко, което ми изпраща Вселената. Благодаря. И да видим как с това изцеление се променя нашия живот. Влизаме в състояние на смирение, т.е. мир със себе си. Възстановяват се връзките небе, земя и земя небе. Получаваме прошка, прощаваме на себе си. Възстановява се равновесието, възстановява се сексуалността. Преживяваме алхимична мутация в момента. Възстановяват ни се връзките с земята и ние можем да ползваме всички земни блага. Това е успешно завършване. Изцеляваме се от ненужните емоции. Спираме да си хабим времето в страдания и глупости. Влизаме в вибрациите на божествената любов. Влизаме в енергиите на съзиданието. Изпитваме радост и покой. Настройваме се на потоците на радостта. Получаваме умиротворение. Придаваме всичко това на нашите деца. И умеем да се радваме като децата на живота. Стабилизира се нашето здраве. Разрешават се всички конфликти. И получаваме съобщение от висшите сили. Какво е това съобщение? Че правилно се настроиха струните на нашите души. Ние влизаме в ясност. И пред нас се откриват всички божествени тайни. А тук има специално послание, че казват ни повече да се молим и да искаме да се сбъдват нашите мечти и да се радваме на красотата на нашия живот. В момента получихме успешно изцеление. Как ще се развие нашия живот от тук нататък? В любовта. В любовта тук ще можем да изразяваме своите чувства и да се здобим с любим човек. Излизаме от страха да изразяваме чувствата си и неприятностите и скандалите с другия човек. Тук нещата ще се случват по справедливост. Учим се да бъдем играчи, учим се да се наслаждаваме на живота, да действаме. Излизаме вече от състоянието на страхове, мъки и неувереност. Преживяваме много дълбока трансформация. Умеем вече да ползваме изобилието на Вселената и да се ценим. И да решаваме и да имаме пълен успех във всички начинания в любовта. И се здобиваме с истинска любов. Благодарим. В финансите. Спираме да се страхуваме и да се боим от утрешния ден. Спираме вече да живеем в изобилието на Вселената с празни кошници. Виждате ли тук как се вижда, как до сега сме живяли, но около има страшно много изобилие, а ние седим тук с празни кошници и не можем да го ползваме и не виждаме тук богатството. Това приключва. В нашия живот в момента проистича разруха и рухват всички стари системи, вярвания и всичко, което ни е водило към бедност. Ние се учим да бъдем умни, учим се да играем в финансовия свят, учим се да оставяме миналото в миналото и поемаме по нов път, учим се да правим правилните избори, учим се да бъдем действащи, да имаме творчески идеи, да ги осъществяваме, учим се да бъдем мъдри и победители, учим се да осъществяваме своите планове и се учим да изкарваме пари, да бъдем стабилни. Изцеляваме се от стари разочарования и ниско самочувствие, излизаме като победители и в любовта, и в финансите. Благодарим.
и спираме да мислим негативно и да чакаме лоши неща да ни се случат, защото за нас се отваря изобилието на цялата Вселена. И ние отваряме душата си за изобилието на цялата Вселена и от днес нататък животът ни ще протече в изпълнението на Божията воля и на силата на нашата душа. Амин, амин, амин. Благодарим в миналото, настоящето и бъдещето. Така да бъде истина. Благодарим. Благодаря на всички. Пожелавам много успех и ви чакам с добри новини. Чао, чао!